Здравейте, белки, аз съм Стани 001 и както обещах ще ви представя мода Lucky Blocks. Сигурно много хора са го чували. Както виждате, приготвих тази пещера специално за вас. Бяха приготвил D, но не ми остана време и трябваше да ходя. Извикаха ме да стана време за футбола, да играем, да тренираме, защото отиваме на туй, на състезание, и затова не можах да довърша пещерата с Lucky Box-овете. Ще слагам по 0 лък. Ето, както виждате, не ви вължа. Имам Lucky Box в собствената си ръка и ще ги сложа ето тук някъде. Се паде нещо хубаво, съм късметлия. Ако не се паде, не съм късметлия. То се знае той. Омага. Това беше Ендерман, който се търси нещо за гнездене. Къде е там. И се правим на Гамемоде 0. Ето, предписайте си го. Това е за Гамемоде 0. После, ако някой не го знае, ще го кажа. Падаме се хубаво овце. Ще добавя на яйце на дракон, ще ми дай XP. Lucky Sword. Огнян спек съм, нали? Да. Колко ще ти от атака 7, но нищо, нали е Sword. Това е хубаво, но не знам дали в коя айтеми ще се паднат. За сега всичко това е хубаво. Както и броните са хубави. Само да не ми се паднат от нея гадите зоната Боб. Това също е хубаво. Само ми трябва една наковалня. Наградник. Нещо много хубаво. Сега имам късметлия. И сега, както виждате, спрях клипа за малко на пауза, защото трябваше. За сега ми се паднаха само хубави айтеми. Това е много добре. Аре, на ограда не може да щупи цял век. Така, да се телепортирам тук. Съм така бъгнат. И аз не знам. Както виждате, ендер портали, рамки, други работи, сигнализатор, шлем, лъки шлем. Той бати хубавото. Сега бягай! Падаме се нещо лошо и това се казва TNT въобще. Както виждате, мога да го щупя. Хайде. Lucky Box-овете лесно се чупят, както ще ви покажа един трик, който ако искате да го ползвате, и нямам друг избор, ако направя. Друг избор се няма. Добре. Ендер пирли отново. И последното да е хубаво. И да, хубаво е. Но както да видите, всичко се прави едно и също и така нататък. Ще ви покажа сега един трик, който сигурно доста хора го знаят или малко. Ако някой го знае, добре. А когато имате мода и например нещо лошо, някакъв лош ковчег, вземате така и правите. И чакайте да вземем Lucky Box с по 0.80 лък. Lucky Box е нещо като подобно на TNT-то. Нека TNT-то, Lucky Box все пак се прави от Porsche, как се прави Lucky Box-ът. И ставаме на Гамемоде 0. Искаме ръчката. И както виждате как ми се пада нещо лошо. Точно там, точно тук. Ако искате, пак мога да го покажа. С удоволствие ще го покажа отново. Но само че той ми отидем. Ще го покажа с удоволствие. Отново. Готово. Това ще го сложим тук, ако е нещо лошо.
И така. Готово. Ето е ръчката. И гърмоде 0, за да е интересно. Чакайте. Лошо не стига до тук. Гърмоде 1. Ами докъде? Къде? Маха се овца такава. Ами толкова разстояние стига, сам да не ми се падне пак такова за... Така, гърмоде 0, за да е по-интересно показва. TNT-та, това е гадно. И го мразя. Книгите летят, бе. Не знаех това, че книгите летят. Ще гати бърната книга. И както виждате, направи бум това нещо. Сега ще ви покажа Сега ще ви покажа как да си направите Лукибокс. Как не бях подготвен, тук що се подготвях, извикаха ме, казаха, че ще ходим на турнир другата седмица и затова не можах. Значи, на някой Лукибокса се прави ето така. Ще имам два материала. Ако и двата станат, хубаво ще бъде. Защото ще е от двата. Добре. Някои хора, тяхте лукиблоксове се правят така. Но нищо не става. Защото моят мод не е такъв. Обикновено оригиналните модове или какъв да е там мода, лукиблокс се прави ето така. Точно така. И ако виждате, то си има същата мярка, както сега ще ви покажа. Дето направих номера. Ето сега пак ще ви го покажа. Ако не сте го знаели, да го знаете. Ето. И то изсмуква, например, кода изстреля. Ето. Ето, видяхте? И така. Това се получава то такова айтема и изчезва направо. И това е за епизода. Да, можете да си дигнете. Преди да свърша този епизод, ще ви покажа как да си дигнете лукибокса и как да го намалите. С лошите ще почне първо с добрите. Енчант ябълката и деманта май са до 100. Не знам и аз. Не, златна не искам аз. Енчант искам. Да, злата е до 100. И диамата дига до 12. Не знаех той. Отваря. И аз ще чуя какво. Кое е по 90? Все пак аз не съм ги пробвал много. Защото няма много време. Релата болна, тя е отровна. Тя май трябва да сваля къде. Тя сваля по 0. И това е за епизода. Абонирайте за мен. Аз съм Стани 001 и чао, табелки!